Добър вечер на всички. Добре дошли на нашата поредна среща в рамките на 14-та школна година от нашата съвместна духовна работа. И понеже се намираме в навечерието на великия християнски празник Рождество Христово, а както е казал апостол Йоан Богослов, Бог е любов, Христос, Неговият единороден син, е въплатената Божия любов, то днес ще посветим темата на нашата среща, именно на любовта. А Бог, който е вездесъщ, т.е. присъстващ навсякъде, във всяка точка на творението, и тъй като Той е любов, то ние можем да я потърсим навсякъде, дори там, където най-малко очакваме, включително и в противоречията. Темата на днешната наша среща е любовта в противоречията. Нашият земен живот е пълен с противоречия. Срещаме ги на всяка крачка по своя път. Понякога успяваме да се справим с тях, а друг път не успяваме. Нерядко те ни предизвикват да мобилизираме целия си потенциал, всичките си физически, нравствени и духовни сили. В противоречията проверяваме самите себе си, докъде сме стигнали в сблъсъка с материята, до каква степен сме познали и усвоили космическите закони, доколко силна, чиста и безукорна е вярата ни в Бога и в Неговия промисъл за самите нас и за всичко съществуващо. Често, за да решим някое противоречие, прибягваме до компромис. Компромисът удовлетворява моментните ни потребности, създава ни известно удобство, но винаги в някаква степен уязвява съвестта ни. Свикнали сме да правим компромиси едва ли не за всичко. Ала по духовния път има една граница, която компромисът в никакъв случай не бива да пресича. Това е разделителната линия между света на формите и областта на Божественото. Можем да правим компромиси с твърде много неща, но не и с Божественото. То е свещено и неприкосновено, то не допуска половинчати или премълчани истини, то е превъзвишено и ненакърнимо. Според българския духовен учител със световна мисия Бенисад Дуно, във всяко противоречие съществува една възможност за духовно израстване. Ще се възползваме от нея само ако го разрешим правилно. А правилно означава в съответствие с Божията воля за нас самите и за конкретната житейска ситуация. В една своя беседа същият велик духовен учител разширява виждането ни за противоречията и за потенциала скрит във всяко от тях. Цитирам словото на учителя Бенисад Дуно. Ако се усъмниш в Бога, че е дошло някое нещастие, ти не разбираш Божиите пътища. В Бога няма противоречие. За Него всяко противоречие е една възможност за проявление на любовта. Любовта е една възможност за проявление на живота. Животът е една възможност за проявление на работата. А работата е една възможност за проявление на учението. Следователно, ако искаш да учиш, трябва да обичаш, трябва да живееш и да работиш. И след това ще дойде учението. То е резултат. Това е сегашното разбиране, моето разбиране. Така както разбирате, ще имате една нова философия. Край на цитата. Той е от сборника Към извора, лекции на общия окултен клас, 1935-36 година, том 1, София, 2002 година, страница 84. Съмнението в Бога, в Неговия план за цялото творение и за всяко същество, е една от главните пречки по духовния път към съвършенството. Да се съмняваш означава да отричаш истинността на това, което си подложил на съмнение. Съмнението е вид отрицание, макар и в начален стадий. Ако го последваме до край, тогава съмнението се разгръща в пълнота и може да погълне всеки градивен първоначален импулс. Доверим ли се изцяло на съмнението, ставаме слуги на отрицанието. Мнозина се придържат към максимата – подлагай всичко на съмнение. Тя може да има конструктивно значение, например в научните изследвания. Тогава, когато хората откриват и изучават природните закони и в процеса на усвояването им се сблъскват с множество противоречия. Ала когато става дума за вярата в Бога, за правилата и нормите,
които следва да спазваме по пътя си към Него, за божествените принципи и закони, върху които е съградено, съществува и се развива цялото проявено битие, тогава би трябвало да залостим здраво вратата, през която може да премине съмнението. Понеже всяка велика истина, която е достигнала до нас от чертозите на Божието присъствие в космоса, не подлежи на съмнение, а единствено на приемане и отстояване. Истината в своя божествен аспект не се доказва, тя се живее. Съмнението може да притежава и положителен заряд, ала само в случаите, когато на съмнение е подложена не автентична истина, а добре прикрита лъжа, нещо фалшиво, изопачено, неестествено. Тогава доведеното до край съмнение ни освобождава от веригите на една зловредна неистина. Има и такива ситуации в живота. И когато сме поели по пътя към вечната истина, би трябвало ясно да ги разграничаваме от казусите, когато на съмнение е изложено нещо истинно. Нерядко, когато ни сполети несполука, сме склонни да обвиняваме всички останали за станалото, дори и Бога, само не и самите себе си. Мъдрият човек, пробуденият за истината индивид, в такъв момент търси причината за нещастието в самия себе си. Това е признак на духовна зрелост. Непробудените души не са способни на подобен подвиг. В собствените си очи те остават невинни като младенци. И тогава започват да роптаят срещу причинителя на неуспеха, явен или иллюзорен, срещу липсата на късмет, срещу непреодолимите на пръв поглед обстоятелства, срещу видимите и невидими врагове, срещу цялата Вселена. Това е ропотът на безсилието, на погрешната самооценка, на неправилния подход при решаването на проблема. Да се усъмниш в Бога означава, че не разбираш Божиите пътища, утвърждава учителят Бениса Доно. А кои именно са Божиите пътища? Всички онези, които създават оптимални условия за Неговите творения да съществуват и да се развиват еволюционно, прогресивно, според Неговия план за всяко от тях. Божиите пътища вещаят най-благоприятните възможни перспективи за всяко творение, за всички живи същества. В Библията Бог разграничава своите пътища от тези на човеците. И това не е случайно. То е доказателство, че ние като разумни създания далеч не винаги успяваме да разгадаем посоката на Неговите пътища и да я следваме с целия си жизнен потенциал. Ако познаваме пътищата на Всевишния и вървим само по тях, това би било пълно и безукорно осъществяване на предназначението ни като Негови деца, призвани да наследят не само планетата Земя, но и Неговото небесно царство. По това, как се развива животът ни в материалния свят, можем безпогрешно да разпознаем дали следваме тези пътища, и то както трябва, а не половинчато и с оговорки, или си чертаем собствени пътеки, които могат фатално да ни отдалечат от тях. Пробудената душа разбира без всякакво съмнение, че в Бога няма и не може да има никакво противоречие. И затова, когато следваме Неговите пътища, ще разрешаваме всички противоречия в живота си по най-добрия начин. А това означава изцяло според Неговата свята воля за всеки го от нас. В цитирането по-горе изказване на учителя на Всемирното бяло братство откриваме една нисходяща градация, която започва от най-дълбоката същност на Бога и Неговия промисъл за творението и завършва с предметното обучение, което е предназначено за съществата, постигнали равнището на разума. Нека проследим последователно тази градация, в която всяко следващо твърдение притежава стойността на сентенция. Първо, връщаме се към цитата, който вече предложих на вашето внимание. За Него, за Бога, всяко противоречие е една възможност за проявление на любовта. Това е цитата, с който започваме изследването. Бог е любов и в Него няма никакви противоречия. Самата Му същност изключва наличието на противоречия. Такива се появяват само в света на формите и конкретно в нашето човешко битие –
Всяко противоречие, родило се в нашата земна действителност, може да бъде възможност за проявление на Божията любов. Кога? Когато се изпълним със съзнанието за Неговата воля и за това, какъв урок би искал да ни предаде Той чрез това противоречие. Защото във всяко едно от тях е заложен шансът да научим нещо ново за самите себе си и за общуването си с ближния, както и с природата. Любовта на Твореца се проявява единствено когато сме разрешили противоречието в съответствие с Неговия план и воля за нас, като участници в решаването на проблема, както и за ситуацията като цяло. Ако не проумеем какво Бог очаква от нас да извършим в дадения момент, той Неговата любов няма да може да се прояви. В философията съществува понятието антагонистично противоречие. Това е противоречие, което не може да бъде разрешено в рамките на системата, в която то е възникнало. Това означава, че антагонистично противоречие, породено в материалния свят, не може да бъде разрешено в него. Нужно е да надмогнем системата, сиреч физическото поле, материалната действителност, за да постигнем разрешение на това противоречие. Казано на езотеричен език, ще бъде необходимо да се възползваме от законите, които господстват в по-висшата спрямо материалния свят реалност, духовната и божествената сфера. И тъй като любовта е явление, чийто произход е стен в най-извисената област на битието, лоното на Бога Творец, то когато прибегнем до нейната намеса, всяко противоречие в нашата земна действителност ще бъде разрешено по най-добрия и най-справедлив начин, изцяло в съответствие с съвършената правда на Всевишния. Втората част от цитата. Любовта е една възможност за проявление на живота, казва учителя Бен Садоно. Всемирният живот е форма на проявление на Божията любов чрез Неговия вездесъщ дух. В популярната формула на Бялото братство, дадена от учителя Бен Садоно, Божията любов носи изобилния и пълен живот, е заложена великата истина, че животът във всички негови форми и изяви е невъзможен без участието на любовта на Създателя. Тази любов е задължителното условие за съществуването, развитието и утвърждаването на всемирния живот, за изпълнението на неговото предназначение на индивидуално, колективно и глобално равнище. Без Божията любов, животът тъпче на едно място, постепенно деградира, увяхва и загива. Всички творения, от най-малкото до най-голямото, от най-ниското в еволюционно отношение до най-извисените в Божия дух, са призвани да станат проводници на Божията любов, да я приемат и отдават така безусловно и безкорисно, както самият нейн първоисточник – Бога. И в крайна сметка да се съединят навеки с Него за цялата вечност. Трета част от цитата. Животът е една възможност за проявление на работата. Работа в лексиката на учителя Бен Садоно означава да вършим всичко така, сякаш е за Бога. По най-подходящия възможен начин, отдавайки най-доброто от себе си. Да работиш в този смисъл е тъждествено да отдаваш целия си потенциал за триумфа на Божието дело, за самия теб, за цялото човечество и за планетата Земя. Твоите усилия никога не биха отишли на празно. Те се превръщат в елемент, вграден в Божието домостроителство, понятие от богословската терминология, което свидетелства, че си дал своя принос за спасението на самия себе си и на целия човешки род. Това е наистина работа, а не мъчение или труд. Това е признание, че творческият ти капацитет бива използван според точното си назначение, така както Бог го е определил да ти служи. В земното си битие, ние на всяка качка сме изправени пред избора – мъчение, труд или работа. Непробудените души се лутат между първите два варианта, а пробудените са длъжни да се насочат към третия. И когато изберат именно него, работата,
да я извършат по най-добрия начин, като свещено действие пред величието на Божията святост и премъдрост. Всички проблеми, с които се сблъскваме по житейския си път, могат да бъдат разрешени по Божествено му, сиреч чрез работа, чрез усилия, положени пред олтара на неговата безгранична любов и промисъл за творението. Четвъртата част от цитата. Работата е една възможност за проявление на учението. Когато лъчите на Божествената истина са просветлили ума ти и изгрели сърцето ти, това докосване до неговата действителна същност и безответна любов към всичко съществуващо променят живота ти завинаги. Божественото учение съдържа в себе си цялата велика истина за Бога, за света, за всемирния живот и за човека като негово дете, носещо в дълбините си целия му творчески заряд. В нашата епоха най-яркият вестител на Божественото учение е мировият учител Бенса Доно, предвестникът на новата планетарна култура на Божествената любов. Неговото послание към човеците е израз на Божия план за нашето време, на съдбовен преход от едно равнище на общо човешкото съзнание към друго, по-високо, от една форма на проявление на планетарния живот към друга, по-фина субстанциално, с несравнимо по-големи възможности за изява на духовното ни ядро. До каква степен сме разбрали и усвоили това ново учение, както го нарича неговият вестител, учителят Бенса Доно? Всъщност, то е най-старото учение на космоса, ала във всяка епоха се появява в нова светлина с нови акценти. До каква степен сме разбрали и усвоили това ново учение, се подразбира от начина, по който го прилагаме във всекидневния живот. Когато работиш така, сякаш е за Бога, ти изявяваш на практика мощта на това учение. Ти превръщаш неговите истини в реалност. Материализацията на новото учение на всички нива в човешкия живот представлява реализация на Божия замисъл за нашето време на решаващ еволюционен скок. В работата ти доказваш, че това учение се е превърнало в плът от твоята плът и в кръв от твоята кръв, т.е. в неразделна част от твоето съзнание и жизнено проявление. Да приложиш новото учение на всяка качка от земния ти път, това е свидетелство, че си станал достоен съработник за осъществяването на Божията идея за великата промяна, тук и сега. И пак цитираме словото на учителя. Ако искаш да учиш, трябва да обичаш, казва той. Защото само чрез Божествената любов си в състояние да научиш своите земни уроци по най-добрия начин. Позната, приета, осмислена и раздадена без остатък, тази любов се превръща в твоя най-способен учител в земното училище. След това учителя казва, ако искаш да учиш, трябва да живееш. Защо? Понеже само в условията на материалния свят ти можеш да научиш уроците на твоето духовно освобождение, да придобиеш онези знания, качества и способности, които да те направят пълноценен участник в ангелската общност, същество от надчовешка еволюция. И отново цитираме учителя. Ако искаш да учиш, трябва да работиш, заявява той. Само в процеса на работата, сиреч в прилагането на усвоените космически истини, ти не просто се докосваш до Божественото учение, а го превръщаш в частица от самия себе си. То заживява в теб, а ти го изразяваш навсякъде и във всичко. Учението е резултат от всичко, което е изпълнило мисълта ти с Божествената мъдрост, сърцето ти с Божествената любов и делата ти с Божествената истина. Няма друг път към Бога, освен този на Неговото учение, превърнато в смисъл на живота, в начин на съществуване. Новата философия, за която говори учителя, това е новото учение, предадено на българския народ и планетарното човечество от мировия учител Бенса Доно. Това е Божественото учение,
актуално за всички епохи, за всички хора, за всички разумни същества във Вселената, което на всеки от нас предлага най-кратката пътека към личностната ни реализация, цялостно разгръщане на безсмъртния ни духовен потенциал. Благодаря ви за вниманието. Имате думата за коментари, въпроси, споделяне на лични опитности. Заповядайте. Брат Христо. Лекцията гледаме, че всъщност любовта ни дава възможност в каквато да е, какъвто и да е аспект, да реализираме Божественото, което е вложено в нас. Или т.е. чрез любовта ние да познаем Бога, а познавайки Бога, ние пък да реализираме тази Негова любов към всички същества. Така в резюме може да видим. Тази дефиниция е съвършенно вярна. Тя може да бъде изразена и по друг начин. След като Бог е любов и Той съществува като ядро във всяко живо същество, то да проявим любовта значи да проявим Божественото в себе си. И, както казахме, единственият начин да го направим е като го прилагаме в ежедневния живот. Навсякъде и във всичко. Заповядайте. Това е съмнение, като гледам от естетическа гледна точка. Твореца е вложил много любов в създаването на природата, на животните, на човека. Има много красота, много естетика, много психологична гледна точка. Нещата не са така, както ги не са в синхрон с тази красота и естетика. Например, за животинския свят, той ги е програмирал да се изяждат едно друго, а човека в предцивилизовия период също са се хора са се идяли като както животни се идят. Даже наскоро имаше, откриха живи изкопаеми, така да се каже. Изкопаеми в кавички. Едно племе, които са канибалисти. Обаче отишъл пасто от там, цивилизацията навлиза и те се почват да се променят. Това е така най-странното за мен и необяснимо. Това не мога да го обясня. Сега, вие, например, казвате, че миналия път казвате за критиката, че който критикува, поема кармата на... Това ви каза учителя Бенислав Дунал, който критикува, поема 50% от кармата на този, когото критикува. Сега, вярно, че би се замислил някой, особено така по-фанатизирани, по-доматизирани брати и сестри, дали да критикува. Може би няма да се реши, защото няма да иска да приеме. Но учителя на едно друго място пък казва, пак в неделни беседи, че ако правим добро на този, на който правим добро, ние поемаме неговата карма. И сега възниква въпрос, аз така, понеже много пъти съм агитирал за норките тук, да защитим норките, се чудят сестра Тани и сестра Недялка, които дали нямаха основания, че така се противопоставиха много рязко на мен. Дали те ни се страхуваха, че ако направим добро на норките, няма да приемем кармата на тези норки. Може би те се страхуват да ни се преродят като в следващия живот като норки и да бъдат измъчвани и убивани като тях. Може и да имат право. Аз така доста пъти съм се шегувал с общество бяло братство, например, понеже любовта хич не се прилага и понеже и съм, на шега съм предлагал, не дайте да извикаме тези марсианците, те да я прилагат тази любов. Но брат Христо беше по-голям реалист от мен и той, например,
каза, че правилното е любовта да бъде прилагана от благотворителните организации. Че любовта не е, не е работа на наша работа, а работа на благотворителните организации. И така той си поизми ръцете подобно на Пилат Понтийски с това решение. Аз дори се чудя дали няма нещо във връзка с... Много дали не се преводяха. Много висок пост. Ние бихме се гордяли, че ако наистина си преводен Пилат Понтийски, значи ти си човек, който наживо си се срещал с самия Христос. Споменах за критиката. Божественото учение ни дава един ключ за това как да използваме, като ни предоставя правото да критикуваме не човека като такъв, а неговите действия. Тоест, ние имаме право да ги оценяваме от гледна точка на космическите закони. Но човека като такъв нямаме право, защото той е носител на Божественото, независимо от това до каква степен е затънал в материята. Светла искаше да каже нещо. Аз ще си позволя да дойде отпред, защото искам да поздравя с колеги. Светено ме любовта. Но най-напред нотите си нашият лектор Константин Златев е много знае. Може би не знам дали ще мога дословно да цитирам. Учителя казва, че божествено-космичната любов има над 300 милиона различни вибрационни проявления, чрез които се създават галактики, планети и слънца. Тази любов изпълва цялата Вселена. Така че всичко е ясно, но ние сме още много несъвършени. Самият ти каза, нали, и всички знаем през какво сме минали, за да стигнем до тук. Така че вярвам, че вече е дошло времето, в което ще почнем да проявяваме все повече любов помежду си, към ближните, към животните и така нататък. И ви поздравявам с едно стихотворение. Писала съм и друго стихотворение за любовта, но просто това идва, преди малко ми дойде, да не успея да го кажа. Той има три части. Не случайно в нашия живот живеем физически, духовен и божествен живот. Какво е любовта? Космична сила, раждаща галактики, планети и слънца. Какво е любовта? Вибрации от светлина лъчиста, изпълваща човешките сърца. Какво е любовта? Чрез нея ние обичаме, работим, живеем и творим. Когато любовта ни озари, у нас изчезва всякаква следа от завист, ревност, болка, страх, съмнение. Тъга, превръщаме се в излъчист, даряващ животворна тъга, в светлинен лъч стопяващ всякаква мраза и озаряваш с красота света. Благодаря. Благодаря на Светла. И тъй като започнахме с фразата на апостол Йоан Богослов, че Бог е любов, това означава, че тя, любовта, е всъщност най-дълбокото ядро на Божието естество. Тя е и първата от петте велики божествени принципа, върху които е съградено и се развива и е структурирано цялото битие. Тя е едновременно с това и добродетел, всъщност майка на всички добродетели. Тя е и наша цел като същества, които еволюират по пътя към Божественото. Тоест, тя е една многопластова същност, която извира от самото сърце на Бога и се разпространява в целия космос като едно поле на изява на съществата. Тя поддържа техния живот и им предлага възможности за тяхното развитие. Така че поклон пред Божията любов. Други въпроси, коментари? Ако няма такива, благодаря ви за вниманието. Желая на всички светли и благословени рождественски празници. Нека всички да почувстваме, да преживеем Христовото същество в самите себе си и да се опитаме да го проявим в Неговата пълнота. Заповядайте и на следващата наша среща, която ще се състои на 10 януари 2020 година
Темата ще бъде по пътя към светлината. Довиждане, приятна вечер!